Като се качат там отгоре нямат проблеми. Там наляво, бе! Те сега така ще затънат, че никой няма да може да се скара. Ай, честито! Ай, ти беше. На болницата стал. Айде, край. Той взе и да глъхне, май. Не, отиди. Берката му пърля вода. Бягайте оттам, бе! Бягайте оттам! Ей, идва! Може да влизам много рядко. Има здраво дома много. Той е гати гумици и дето изкара. Той се мина като един пич. Човека така се минава.